подкрепа, която е така дадена на България и Румъния с оглед на всичко това, което сме постигнали, което отчетохме на днешния съвет. Така че се надяваме съвсем скоро да имаме едно добро решение, което го очакваме така дълго очаквано от България и от Румъния. И то е на базата на всичко това, което сме постигнали като отговорност и резултати от нашите съвместни дейности по гарантиране така висока среда на сигурност в шенгенското пространство. То изискване от нас няма нещо, което да не сме го изпълнили. Напротив, изпълнили сме повече от това, което се иска от нас, като повишаване на капацитета на граничната полиция с цялото техническо оборудване, с всички мерки, които прилагаме по противодействието на организираните престъпни групи, които организират незаконния трафик, доброто взаимодействие с Румъния, Австрия, всички други европейски държави, стратегическото сътрудничество с Турция, което е един много важен елемент от нашата дейност. Турция е един много важен наш партньор и ние го споделяме на всички наши форуми, които са свързани с Шенген, така че всичко това, което ние сме го изпълнили, е в повече от това, което е като изискване към България.